днеска започва посещението на нашия председател на Националния съвет на Българска социалистическа партия и президент на партията на европейските социалисти Сергей Станишев в Смолянска област. Повода е политическия живот в страната, акцента е референдума и други безспорно въпроси, които интересуват родопчани. Днеска, знаете, ще проведем срещата в Родопския драматичен театър. Утре ще има посещение в град Девин и така вървим към другия окръг, Пазарджик, но ми позволете да предоставя думата на Сергей и ще очакваме и вашите въпроси. Благодаря ви за интереса към нашата пресконференция. Първо искам да ви кажа, че много се радвам отново да съм в Смолян и в Смолянска област. Искам да ви припомня, ако сте забравили, че тук в Смолян аз положих моя подпис под подписката за събиране на първия демократичен референдум по волята на гражданите. Тук в Смолян фактически закриваме и кампанията по един неформален начин, среща с гражданите на Смолян. Искам да ви кажа няколко неща и няколко новини от днешния ден, които много ясно очертават лъжите на управляващите по отношение на референдума и по отношение на Белене. Първо, днес стана публичен меморандум, подписан на 30 ноември 2010 година от сега управляващите с руската страна, в която се слагат подписите господин Кириенко от руска страна, изпълнителният директор на Националната електрическа компания, господин Красимир Първанов по това време и представители на финландския партньор, финландския инвеститор в Белене, където е фиксирана цената от 6 милиарда и 300 милиона евро. За какво говори този референдум, този меморандум? Ако искате, мога да ви покажа копия с подписите и с сумата. Говори за две неща категорично. Първо, че всичките приказки, които повтарят и до днешен ден, за това как Белене ще струва 10 милиарда евро, 22 милиарда лева, са нищо повече, освен манипулация и фалшификация. С това ГЕРБ целят да изплашат хората, да ги откажат от гласуване в името на своя партиен интерес. При това директно лъжат. Преди да подпишат този меморандум, са били при министър-председателя господин Борисов. Той е изцяло информиран за неговото съдържание. Точно това не е тайно, а публично събитие. Второ, става ясно, че правителството на господин Борисов не е отстояло български национален интерес и икономическите интереси на България и е приело максимално възможната цена, която отговаря изцяло на руската позиция. До последния ден в нашия мандат ние водихме търговски преговори с руската страна за окончателната цена. Позицията на България беше, че тъй като на 3 вида дейности и оборудване, едното произвеждано в България, това число строителните работи, другите в Германия и Франция, където се произвежда високотехнологично оборудване, системи за управление и сигурност на атомната електроцентрала. И третата, реакторите, които се произвеждат в Русия, общата цена на оскъпяването в резултат на инфлациите, които са обаче много различни в трите групи страни, е 5 милиарда и 200 милиона евро. Господин Борисов изцяло е приел руската страна и 6 милиарда и 300 се получават, когато се приеме за всички дейности инфлационния индекс в Русия, който е много по-висок и от еврозоната, и отколкото инфлацията в България. Не са защитили български интерес. Мога да ви кажа. За почти 4 години това управление аз съм имал една среща с господин Борисов. По негова молба. Това беше през пролета на 2011 година, когато той поиска от мен подкрепа за Белене. И аз му казах, че може да разчита на такава подкрепа, защото проектът е важен за България и за българските граждани, но му поставих два въпроса, на които не получих отговор.
Попитах го, защо цената, за която се говори, е 6 милиарда и 300 милиона евро? Тя е необоснована. И второ, по какъв начин се гарантира, че както е замислено Белене, като държавен проект с контрол на българската държавна електрическа компания, ще функционира през всички 60 години от експлоатацията именно под държавен контрол и ще носи ползите на българската икономика и на българските граждани. Защото само при държавен контрол може да се гарантира, че цената няма да бъде използвана за максимална печалба, а ще може да отчете възможността българските граждани да плащат ток. Отговор няма и до ден днешен. Както и няма отговор, защо господин Борисов си му промени позицията. Днес стана известно също така, след срещата на съпредседателката на групата на зелените в Европарламента с господин Борисов, още една лъжа на ГЕРБ. ГЕРБ твърдят, ние сме против Белене, но ние сме за Козлодуй. Госпожата, излизайки от кабинета на българския премиер, каза, аз подкрепям позицията на господин Борисов и на българското правителство, което е против Белене и против ядрената енергетика в България. Това означава, че лъжат. Директно. Заблуждават хората, че сметат да правят Козлодуй. Преди 4 дни комисаря по енергетика, господин Йотингер, много ясно каза, ако България иска да прави 7-ми блок на Козлодуй, трябва да каже. Трябва да поиска разрешение от Европейската комисия. Както ние поискахме разрешение за Белене и го получихме през 2007 година. Но това отнема няколко години. Защото се правят консултации с страните, проверки и много други неща. Той каза, такова нещо не е направено. Хвърлят прах в очите на хората. Заблуждават ги, опитвайки се да противопоставят Белене на Козлодуй. Затова в голяма степен вота в неделя ще бъде за бъдещето на ядрена енергетика, ще бъде избор за или против модерна, конкурентоспособна, високотехнологична икономика и енергетика, създаваща работни места, произвеждаща достъпен за хората ток, или избор на модела на господин Борисов. На изостанала страна, която внася ток от чужбина, от Турция, да бъде по-точен, защото това е най-вероятният източник на ток. И неговия модел, освен всичко останало, той го изрази много ясно на една среща с млади специалисти, компютърджии, които се оплакваха, че няма работа и той им препоръча да пасат овце. Това е модела на Борисов. Между тези две опции, тези две перспективи за страната ще избират хората. И последно искам да ви кажа, преди да ме попитате вие вашите въпроси, имаме ясна информация, че през последните дни представители на ГЕРБ, депутати и други ходят из страната и плашат българските граждани, че Белене щяло да се изгражда за сметка на пенсиите. Това е лъжа. От похарчените до сега пари за Белене от Националната електрическа кампания 1 лев не е от държавния бюджет и не е от пенсиите. А пенсиите се изплащат чрез държавния бюджет. И Белене ще се изгради след като българите подкрепят, вярвам, този проект, с външна инвестиция, чрез заем, който ще се възстановява в годините от печалбите на предприятието, и прогнозата на банката HSBC, която беше специално наета за това, е за 12 годишен период за възстановяване на инвестицията, след което 48 годишен период работа на чиста печалба. Това трябва да знаят хората. Как ще коментирате изявлението на Националния Дянков, че според време не успее да изгради с. Господин Дянков много ме развеселява. Аз мисля, че ако повечето българи кажат да, тогава цялото правителство трябва да си подаде оставка. Защото устояват позицията не. Други въпроси? Заповядайте. И изобщо колкото по-добре говори господин Дянков, толкова по-добре за нас. А вие давате ли съгласие за подкрепа за Белене? Не разбрахме подробности от тази среща, защо беше закрит среща. Аз ви казах, ние подкрепяме Белене, ние сме го подкрепили през целия мандат и вършихме работа. Предвиждахме проекта напред, стъпка по стъпка, преодолявахме всички трудности пред този мегапроект,
Голям индустриален, високотехнологичен проект. Поставих 2 въпроса на господин Борисов, на които не получих отговор. И от тогава той си смени позицията. Смени си позицията. Не даде на никого обяснение защо си обърна позицията на 180 градуса. И аз ще ви кажа какви са двете възможни обяснения. Ако се сетите трето, вие ми го кажете. Едното е, че е имало външен натиск, на което господин Борисов не е устоял и е капитулирал. Това означава обаче, че не е за това място, което заема. Защото българският премиер трябва да устоява български интерес. И втората интерпретация и възможна причина е, че по този начин се обслужват икономически интереси на други производители на ток. На зелена енергия, която, както е известно, 5 пъти по-скъпа от ядрената, от това, което произвежда Козлодуй, и на частните тецове, американските тецове, които продават 3 пъти по-скъпо, отколкото тока на Козлодуй. Дайте ми друго обяснение. Господин Станишев, очаквате ли манипулации по време на референдума в неделя? Една манипулация вече се случва. И всички трябва да знаят за нея. Това е манипулацията с изборните списъци. Както знаете, беше проведено преброяване. По това преброяване всички граждани на България сме 7 милиона 300 хиляди души. Включвайки новородените по това време. Според ГРАО избирателите са 6 милиона и 900 хиляди души. Как става това нещо? То се получава абсурдно разминаване. Отчитайки, че около 17% от населението, пак по това преброяване са в възраст до избирателни права, до 18 години, избирателите в България би трябвало да бъдат 6 милиона и 100 хиляди и малко. Отчитайки също така смъртността и раждаемостта до септември миналата година. Искам да ви кажа, очевидно е, че нито господин Цветанов е свършил своята работа, тъй като той е длъжен да подаде информацията за трайно заминалите от страната 55 дни преди референдума, нито госпожа Павлова, под чието ръководство е ГРАО, не са изчистени избирателните списъци от мъртви души. Хора, които или отдавна са заминали от България, или са починали. Въпреки, че ноември 2011 година имаше президентски и местни избори. След това мисията на ОССЕ специално направи препоръка да се изчистят избирателните списъци. Нищо това не е направено. И аз ще ви кажа защо не е направено. За да кажат, че по-малък процент са се явили на референдума. Тъй като трябва да се знае, за да има практически резултат от референдума, трябва да участват минимум 20% от гражданите с изборни права. Което е съвсем постижимо. Нещо повече, много повече ще участват, вярвам аз. И тогава темата се връща в Народното събрание за ново обсъждане. Това е конкретен резултат. Само, че едно е 20% от 6 милиона и 900 хиляди, друго е 20% от 6 милиона и 100 хиляди. Това се прави съзнателно. Политическа манипулация се нарича. И измама. Това е властта. Власт на лъжата. Днес. Как ще коментирате твърденията, че следващия референдум е генерална репетиция за идващите парламентарни избори и в тази светлина, ако референдума, тук нюанс на въпроса на колежката, ако референдума не успее за БСП, тогава какво е бъдещето на БСП? Не берете грижа за бъдещето на БСП. За мен друго нещо е много по-важно. Това е първият референдум за 23 години демокрация. Когато събирах подписите в много градове в страната, аз разговарях с над 3000 души, тъй като събрах над 1000 подписа на улиците, говорейки с различни хора, непознати. Едни хора казаха, да, ние сме твърдо за Белене. Други казаха, ние нямаме достатъчно информация, точно за това искаме референдум,
за да можем да чуем мнение на експерти, различни гледни точки и да вземем ние решение обективно. И много голяма група хора казаха, ние подписваме, защото смятаме, че трябва да има референдуми и по важни въпроси да ни питате. Това за мен е важно най-вече хората, които извоюваха този референдум. Той е извоюван от гражданите на страната, с техните подписи, които не се оплашиха, си сложиха трите имена, адреса, ЕГН-то, да не пропуснат тази възможност да почувстват своята сила и своето значение. Защото виждате, последните седмици какви внушения вървят. Стойте си вкъщи, с вас и без вас се тая, няма да имат достатъчно хора, не бъдете активни. Защо? Защото се страхуват от мнението на хората. Защото искат да го заобиколят. И това е най-важното. Всъщност, гражданите на България да видят, че от нас зависи нещо. Това е най-важно. Второ, аз съм убеден, че много хора сте излезнат. Въпреки лошото време, въпреки манипулациите и внушенията, които вървят, въпреки изкривяването на дебатите и истеризацията на дискусията. Защото, както за Козлодуй, когато се закриваха блоковете и хората бяха против, без да са ядрени физици или енергетици, или икономисти, те чувстваха, че това е избор на модел на развитие. Какви искаме да бъдат нашите деца? Инженери, квалифицирани работници, да имат високи доходи и перспектива, или обслужващ персонал. Това е философски избор всъщност. И хората го чувстват. Затова съм убеден, че дато ще надделее над нето. Точно заради този здрав усет на българите по отношение на бъдещето на страната. И разбира се, този референдум е израз на отношението на позицията и на политиката на това правителство. И ще си има политически последици. Ще има политически последици. Ще има политически последици, разбира се. Този избор на хората.